Добър вечер, уважаеми зрители на кабелна телевизия Мили ООД град Левски. Добра вечер и на вас, скъпи гости на ресторант Венеция. Броени дни остават до отминаващото хилядолетие. Време за размисъл, но защо не и за забавления? Нека да ви кажа какво ви предстои тази вечер. Както виждате, зад мен има доста награди. Тази вечер ще изтеглим печелившите имена на участниците в коледната томбола на град Левски, на кабелна телевизия Мили ООД град Левски. Но преди това да ви представя музикална формация Колорит. И аз мисля, че изпитваме отдавна носталгия по старата добра музика. Музикална формация Колорит. Наживо от ресторант Венеция теглим печелившите имена на участниците в томболата, голямата награда. Както знаете, това е 20-инчов цветен телевизор. Освен тях има и други малки награди. Нека първо да видим от кого са. Първата награда е кафеварка от магазин Електра. Имате нужда от резервни части за електрически уреди? Отговор на вашето очакване ви предлага магазин Електра. Битова техника, дребна железария, водопроводни части, кабели от български производители. Качество без компромис, цени без конкуренция. За контакти: улица Александър Стамболийски 67, телефон 32 09 29 93. Втората награда, уважаеми зрители, е коледен подарък от магазин Сюрприз. Нека да видим рекламката. Подарете си удоволствието да пазарувате. Къде? В магазин Сюрприз. Какво? Всичко за вашата трапеза. Колко? Цените са достъпни. Магазин Сюрприз се грижи и мисли за своите клиенти. За контакти: улица Александър Стамболийски 77, телефон 30 94. И така, третата награда, уважаеми зрители, това е ютия от магазин Прима. Нека да видим пак рекламката. Бяла и черна битова техника за вашия дом предлага магазин Прима. Оторизиран дилър на Солът, Едеса, Шарп, Филипс, Беко, Грундик, Индезит, Дипломат. Само в магазин Прима вие може да си позволите закупуване техника на изплащане за 3, 6, 9 и 12 месеца. Подарете си качество и удобство без усилие. Следващата награда, уважаеми зрители, е предоставена от любезните домакини и тук е мястото да им благодарим. Това е куверт за двама от ресторант Венеция. Нека да видим рекламата. Заповядайте в ресторант Венеция. В уютна обстановка вие можете да вкусите над 30 ястия, удовлетворяващи най-взискателните гости. На разположение на клиентите на ресторант Венеция е дневен бар с най-ароматното кафе и примамливи коктейли.
Ресторант Венеция ви очаква. За контакти телефон 32 55 22 69. Уважаеми зрители, продължаваме с представянето на наградите. Авторът на следващата награда, това е магазин Таня с порцеланов сервиз. Нека да видим рекламата. Къде можете да намерите най-голямото разнообразие от перилни и почистващи препарати, изделия за бита от стъкло, порцелан, дуралекс и пластмаса? Разбира се, в магазин Таня. Новото измерение на чистота и уют във вашия дом. За контакти: улица Александър Стамболийски 50, телефон 33 10. Следващата награда е отново от магазин Абсолют Плюс и тя е една атрактивна награда. Пиво, едно буренце с пиво. Нека да видим рекламата. В и празник от 6 до 24 часа ви очаква магазин Абсолют Плюс. Магазин Абсолют Плюс, официален дистрибутор на Якобс, Пепси, салати Апетито, ви предлага и коледни изненади. Елате в царството на изобилието. За контакти: улица Кирил и Методий 33, телефон 44 28. Следващата награда е осигурена от едноличен търговец Крум Цонев. Това са 2 стека безалкохолни напитки. Нека да видим рекламата. За вас, търговци и клиенти, едноличен търговец КИЦ 90 Крум Цонев, село Българене, предлага богат асортимент от безалкохолни напитки с отличен вкус, с естествен подсладител. Във всеки дом, на всяка трапеза, с продукцията на едноличен търговец КИЦ 90. За контакти: телефон 55 55, мобифон 048 86 60 99. Очаквате ли представянето на следващата награда? Тя е от фирма Агроконсулт и е доста интересна. Това е пръскачка. Нека да видим рекламата, моля. На вниманието на земеделските производители, селскостопанска аптека на едноличен търговец Агроконсулт, град Левски, предлага препарати за растителна защита, сортови семена, торове, селскостопанска литература, селскостопански инвентар, консултантски услуги в областта на селското стопанство. Успехът е дълго пътуване, не само крайна цел. За контакти: улица Патриарх Евтимий 2, телефон 32 39. И последната награда, уважаеми зрители, тя е осигурена от Мелница Левски. Това е една опаковка от 5 кг брашно и каса пиво болярка със съответния сервиз към него. Нека да видим рекламата.
за Левски, ООД град Левски, предлага различни видове брашна, фуражи и фуражни смески, съхранение и преработка на пшеница. Мел Инвест Холдинг предлага на своите клиенти пиво Болярка. За контакти: улица Александър Стамболийски 1, телефон 21 51 21 54. Това са наградите, уважаеми зрители, но разбира се, голямата награда, която е осигурена от кабелна телевизия Мили ООД град Левски, това е 20-инчов цветен телевизор. Тук е необходимо да ви уточня, че право на участие имат всички абонати, редовно плащали месечните си такси. И също нашите абонати от село Малчика и от село Трънчовица. Привет на Малчика, привет и на Трънчовица. И преди да пристъпим към приятния момент с теглянето на наградите, нека първо да представя отново музикална формация Колорит, която тази вечер ще се грижи за вашето добро настроение. И така, пристъпваме към теглянето на наградите. Започваме с първата награда, както вече казах, тя е кафеварка от фирма Електра. Понеже няма представител тази вечер на рекламодателите, аз ще помоля тук едно много симпатично малко момиченце, което да дойде при мен. Заповядай, миличка. Една малка госпожица, която ще натисне компютъра и ще видим кой е печелившият абонат. Заповядай. Така, ела при мен, малка госпожичка. Така, и да прочетем името. Това е господин Евгений Тодоров Тинев, адресът е Яворов 40, телефонът е 4114. Честито, господине, вие печелите първата наша награда. Това е кафеварка от магазин Електра. Ще те помоля да останеш при мен, защото може да се наложи пак да ми бъдеш помощничка. Втората награда продължаваме с коледния подарък от магазин Сюрприз. Ето, ти пак ще ми помогнеш сега. Хайде сега, натисни пак. Така, ела при мене. Значи, печелившият абонат, уважаеми зрители, това е Николай Борисов Тодоров. Улицата е Христос Мирненски 75, телефонът е 6495. Честито на този господин. Продължаваме с третата награда. Третата награда е ютия от магазин Прима. Моля, представител. Ти ще ми помагаш пак, ще стоиш тук. Заповядай да го прочетеш. Петю Янков Петков, Патриарх Евтимий 30 и 55-24. Да, благодаря ти. Значи, господин Петю Янков Петков, телефонът е 5524, е третият печеливш наш абонат. Пристъпваме към теглянето на четвъртата награда. Тя беше, да ви припомня, уважаеми зрители, коверт за двама, предоставена любезно от ресторант Венеция. Ето сега един малък господин. Заповядай. Айде сега да натиснеш тук с пръстчето си. Ела при мене, маничък. Ела тук. Господинът, който печели, това е Иван Николаев Григоров, Александър Стамболийски 37, телефонът е 2473. Честито, господине. Вие печелите коверт за двама от ресторант Венеция. След това чудесно изпълнение, нека да пристъпим и да продължим към теглянето на следващите награди. Следващата награда е, казахме, осигурена от магазин Таня. Тя е порцеланов сервиз за кафе. Аз имам тук една незаменима малка помощничка. Хайде, миличка, ако обичаш да натиснеш пак.
така, печелившият абонат е Евтим Петров Раденцов. Улицата е Найден Геров 33А, телефонът е 2809. Честито на този господин, който спечели следващата наша награда. Да преминем нататъка. Следващата награда е осигурена от магазин Абсолют Плюс. Моля представител на магазин Абсолют Плюс. Ето тук още един малък господин. Здравей! Ние с теб се познаваме. Хайде сега да натиснеш. Така, ела ако обичаш при мене. Наградата я печели госпожа Снежана Йосифова Мотева. Адресът е Васил Левски 27, телефонът е 5003. Честито на тази госпожа. Нека да преминем към следващата награда. Следващата награда е осигурена от Агроконсулт и ето е представителката, която ще изтегли печелившия абонат. Заповядай. Така, името на печелившият абонат, който спечели тази награда, е Ангел Йорданов Ангелов. Адресът е Ясна поляна 22, телефонът е 5351. Честито на този господин. Продължаваме нататък. Очаквате още подаръци, нали? И така, следващата награда е предоставена, казах ви, от Мелница Левски. Моля представител на Мелница Левски да дойде да изтегли печелившата награда. Айде, ми. При мен. Така, печелившата награда е за абоната, който спечели наградата, е за Здравко Стефанов Нацев. Адресът е Отец Паисий, 15А12. Телефонът е 3992. Честито и на този господин. И така продължаваме с следващата награда. Тя е 2 стека безалкохолни напитки. Моля представител, който ще дойде да изтегли. Хайде да натиснеш. Така, ела сега при мен. Името на печелившият наш абонат, който е спечелил следващата награда, това е Богдан Георгиев Нацев. Адресът е Хан Аспарух 1Б, телефонът е 3784. Честито и на този господин. И мисля, че приключихме с малките награди преди да преминем към голямата награда. Така, преди да преминем към голямата награда, която е 20-инчов цветен телевизор, нека отново да си отдъхнем с музика, една авторска композиция на музикална формация Колорит. Очите ти красиви, нежно как ме гледат с любов. Тихо ти нашепвам, пак прости ми, че ще съм ти вярна чак до гроб. Скъпи мой, любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи.
Скъпи мой, любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи. Се върна пак при мен, защо ли? Може би си малко закъснял. Моите сълзи не са ти чужди. Как без мен до днес си ти живя? Скъпи мой, любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи. Скъпи мой, любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи. Любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи. Скъпи мой, любими мой, чакам те да дойдеш ти, да изтриеш с топли длани две разплакани очи. Да изтриеш с топли длани две разплакани очи. И така, уважаеми зрители, на живо е предаването ни. Дойде ред на кулминацията в нашата томбола. Това е голямата награда 20-инчов светен телевизор. Да видим кой ще бъде късметлията тази вечер. Моля, господин Петков, заповядайте да видим името на печелившия наш абонат, който тази вечер ще стане собственик на телевизор 20-инчов.
Петков, на вас ви се дава правото да обявите късметлията тази вечер. Стефан Богданов Стефанов, улица Крум Попов, 13, 33-39. Моя внук е роден на 13 януари. И така, уважаеми зрители, тази вечер господин Стефан Богданов Стефанов е нашият печеливш абонат, който спечели 20-инчов цветен телевизор само ден след Рождество Христово. Честито, господине, честито! Господин Петков, какво бихте пожелали? Това не е края, разбира се, но да разменим малко сценария. Какво бихте пожелали на нашите абонати за следващата година? Бих поднесъл и на вас една изненада. Искам още една награда да обявя. Вие не я знаехте, но тя ще бъде от мен. Това е един безплатен абонамент за кабелна телевизия, който ще бъде един също голям подарък от мен. Моля главния инженер да включи. Да подготвим компютъра тогава за тази изненада, наистина изненада. И така. Костадин Илиев Зарков, Аксак 8, телефон 3802. Така, този господин спечели безплатния му абонамент за следващата година и въобще за следващото хилядолетие, 2001 година. Да му е честито и на този господин. И искам да обявя на нашите телевизионни зрители, че изчакваме всички, които са спечелили тази вечер награди, да заповядат тук в ресторант Венеция да си ги получат. Изчакваме ги до 21 часа и 30 минути. А до тогава с музика ще продължим. Уважаеми зрители, уреченият час, в който бяхме обявили 21:30 изтече. Повечето абонати, много се радвам, които са спечелили тази вечер награди, са тук, присъстват между нас. И така започваме с първият, който спечели кафеварката от магазин Електра. Нека да заповяда господин Евгений Тодоров или представител, който е дошъл тук. Добре, пак да повторя. Евгений Тодоров. Идва господина. Така. Младен, ако обичаш кафеварката. Господине, вие спечелихте кафеварка, ако обичате, обърнете се към камерата. Спечелихте кафеварка от магазин Електра. Радвате ли се първо? Радвам се, разбира се. Какво ще пожелаете на нашите абонати през новата година? Какво бихте пожелали? Вие сърце. Все така, нали, който плаща, печели. Добре, благодаря ви. Нека да ви е честита тази награда. Така, следващата награда продължаваме. Това е коледен подарък от магазин Сюрприз. Представител Николай Борисов. Мисля, че беше обявено, или представител, ако има, на този господин. Да, заповядайте, господине. Честито и на вас. Коледен подарък от магазин Сюрприз. Тя е много атрактивна, тази награда. Това е една бутилка шампанско. Заповядайте. Освен това, това е сервиз за кафе с кафе и една бомбонера. Останахте ли изненадан първо? Обърнете се към камерата. Много останах изненадан. Не се надявах въобще, че... Тапяхме се в дома, викаме, баш па мене ще стеглят и... Но ето, че тя до Коледа, макар и с ден закъснение, дойде и при вас. Благодаря ви. Ред е на следващата награда. Тя е от магазин Прима, но за съжаление все още не са дошли представителите. Нека да заповядат утре в офиса да си получат наградата. Тя е невероятно необходима и полезна от магазин Прима. Това е ютия. Четвъртата награда е от нашите любезни домакини от ресторант Венеция. Тя е куверт за двама. В удобно за вас време, уважаеми зрители, тези, които сте спечелили абонатите, да дойдат да заповядат в ресторант Венеция.
Следващата награда е от магазин Таня и печелившият наш абонат, това е господин Евтим Раденцов. Ако е тук, да заповяда. Честито, господине. Имам удоволствието лично да ви честитя. Кажете ми нещо, искам да ви попитам. Нека да погледнем в камерата. Така, вие бяхте един от първите. Струваше ли си чакането? Да, много вдалечно. Какво ще пожелаете на нашите зрители? Приятно изкарване и посрещане на новия век, новата година и да бъдат винаги редовни към ООД. Да, благодаря ви. Така, следващата награда, това е от магазин Абсолют Плюс. Хайде, миличък. Така, Снежана Йосифова беше тази, която спечели. Наша абонатка. Имаме представител. Така. Тя наградата е малко тежичка, но... Добър вечер, господине. Кажете ми първо вие какъв се падате на въпросната госпожа Снежана Йосифова, която печели? Тя ми снаха. Така, аз ви честитя наградата. Наградата е много атрактивна. Така. Заповядайте, това е капучино. Чакай сега. Да, заповядай. Сега един момент, защото малкият господин обърни се към камерата. Така. Хайде сега да пожелаеш. Приятно прекарване на миналогодишните празници. На новогодишните празници. Да, точно така, благодаря ти. Благодаря ви и на вас, заповядайте, седнете. Така, следващата награда, тя е от едноличен търговец Kids 90. Това са 2 стека безалкохолни напитки и този, който спечели, това е Богдан Нацев. Дано правилно да изговарям. Заповядайте, господине. Добър вечер първо. Натъжен ли сте, че само безалкохолно има? Ами, що няма бира безалкохолното? Аз мисля, че наградата е чудесна за предстоящите празници, Нова година. Ами, да ви честита! Трябваше и помощник да си вземете с вас. Така, продължаваме с следващата награда. Тя е от Агроконсулт фирма. Казах ви, че също е много полезна и атрактивна. Това е пръскачка. Господинът, който печели Ангел Ангелов. Ако има тук представител или самия господин, ако е тук, да заповяда при мен. Така, много се радвам, че има всъщност представител на тази фирма, който ще поднесе подаръка. Искам да те попитам нещо. Изненада ли е за тебе тази награда? Да, разбира се. А какво ще пожелаеш на нашите зрители? С живи здрави и всяка година така да постигат да с подаръци, нали, да подаряват на кабелната телевизия. Нали, да, благодаря ви. Благодаря ви. Продължаваме с следващата. Ако обичате, седнете. Последната награда, това е Здравко Нацев. Тя е от Мелница. Осигурена. Има ли представител? Млад господин, заповядайте, добър вечер. Така, вашата награда, 5 кг опаковка бяло брашно, много атрактивна награда също. Имате сервизче. Това сервизче ви трябва заради касата пивоболярка и един календар. Имате. Много се радваме за вас, заповядайте в публиката. И така, уважаеми зрители, с голямо вълнение искам да ви обявя, че тук дойдоха и хората, които спечелиха голямата награда на кабелна телевизия, 20-инчов цветен телевизор. Това е едно много мило, симпатично семейство. Заповядайте при мен и господин Петков също. Добър вечер, първо да ви кажа. Искам да ви попитам първо, почувствахте ли тази вечер Дядо Коледа под формата на кабелна телевизия? Най-големият Дядо Коледа, който е съществувал до сега, влезе в нашия дом.
пожелавам на всички присъстващи, на всички съграждани и на ръководството на Милиоде и на всички служители да бъдат щастливи колкото нас. Аз ви пожелавам много здраве и много се радвам за вас, че спечелихте тази награда. Да ви е честита. Господин Петков, едно пожелание от вас. Какво бих пожелал? Просто на нашите абонати, които спечелиха телевизора, да го гледат още дълги години. Преди той на техния син. Това коментирахме на нашата маса, те седнали при мен, че просто да си купят телевизор на изплащане, но се оказа, че Милиоде и Прима са едно и също и дават телевизор, който си има късмет. Понеже са били редовни наши абонати, да. Плащат си редовно кабелна телевизия и им пожелаем да бъдат живи и здрави и много радостни от къщи. И те имат като мен внуци, нека да бъдат щастливи. Да, благодаря ви. А едно пожелание, мисля, че сега е времето, подходящото време на всички наши абонати на кабелна телевизия град Левски. Какво бих пожелал? Ние днес е 26-ти, преди 7 дни навършихме 5 години. Това е една за мен щастлива дата, поне тогава беше включен първи абонат. И просто искам да пожелая на нашите абонати просто да имат вяра в нас, както аз имам вяра в тях, както има вяра целият колектив, който аз ръководя като собственик на кабелна телевизия, в лицето на моя син, на дъщеря ми, които са акционери в ООД, на директора на кабелна телевизия Спаро, на главния инженер на Младен, на Гошо Личев, другия оператор, на Анатолий за кадър, който не се вижда, и на всички пожелавам много здраве. Нека бъдат щастливи. Ние ще просперираме и ще бъдем. То пише в нашия календар. Телевизия на бъдещето. Да, благодаря ви. Аз всъщност благодаря от името на всички мои колеги от екипа, който тази вечер осъществи това предаване на живо. И тук е момента всъщност да кажа, гледайте, уважаеми зрители, утре вечер нашия репортаж за 5 годишната на кабелна телевизия Милиоде град Левски. Благодаря ви, да ви честита наградата наистина. Благодаря от сърце, творчески успехи и пожелавам на кабелна телевизия да има още много и разнообразни канали. Да, благодаря ви. Както всяко предаване... Да благодаря и на водещата. Благодаря. Както всяко предаване, което има начало, седнете, заповядайте, така и нашето предаване има и край, щом има и начало. Но преди това искам да поздравя всички присъстващи тук в ресторант Венеция. От името на любезните домакини на ресторант Венеция, на всяка маса има по карамфилчета, които са раздадени на господата. Тези карамфилчета има малки визитки, изненади с имената на дамите. И предполага се, уместно е тази вечер да се забавляваме. Нека всеки господин да намери тази дама, която му е отредена, и да я покани на един танц. И така, нашата коледна томбола приключи. Искам да ви пожелая много здраве през следващата година, уважаеми зрители, и до следващи нови срещи.